Използваме днешния ден във връзка с подписване на протокол за откриване на строителна площадка за две от улиците, които ще бъдат ремонтирани с кредита, който изтегли община Русе. Това са улица Тича и улична Яревична. За да информираме обществеността за това, докъде са стигнали процедурите по усвояване на този кредит за ремонт на основната улична мрежа в общината, след като са приключили дейностите на ВИК оператора. Относно улица Яребишна и улица Тича, сроковете за изпълнение са 20 календарни дни, като аз предполагам, че ремонта ще приключи и в по-кратки срокове. До мен са представители на изпълнителя Пътен инженеринг, господин Николов, както и представители на фирмата, изпълняваща строителен надзор за всички улици, които ще бъдат ремонтирани с кредита, господин Ранев. Във връзка с етапите, на които са стигнали изпълнението на всички улици, община Русе е публикувала на сайта си информация за всяка една улица, на какъв етап е стигнала. Като това, което мога да ви кажа в общи линии, е за Хан Крум. В момента са съгласувани проектите и са предадени за доклад за оценка за съответствие, за да бъде издадено разрешение за строеж. Същото е на улица Бистрица, на професор Асен Златаров, на улица Сгориград. Предадени са вече проектите от изпълнителя на улиците Ангел Кънчев, Петър Берон, Ниш и Вардар. В момента се проектират, както и Алея Възраждане, Княз Фердинанд, Муткурова, Мостова, Войводова. Всички договори са сключени, както за изпълнение на строително-монтажни работи и за изработване на проект, така и за строителен надзор, така и за оценка за съответствие. Работата тече в много бързи темпове, съкращаваме максимално сроковете, в които се съгласуват проектите. Имаме подкрепата на всички институции, които трябва да съгласуват тези проекти, и няма да ни спре нищо, те да бъдат извършени в сроковете по договорите. По отношение на организацията на движение и достъпа до домовете на хората, тук се превръща за 20 дни строителна площадка, как е организирано, ще могат да влизат в гаражите си. За всяка конкретна улица има отделен план за изпълнението и отделен проект за временна организация на изпълнението. За тази улица в момента изпълнението е предвидено на два етапа. Първо едната част, после другата част на улицата без спиране на движението. По време на изпълнението на едната част колите преминават свободно, хората си ползват домовете. По време на ремонта на тротуара пред тяхните сгради са предвидени пешеходни мостчета за влизане в четирите къщи, в които може да се влиза. Така че проектантите са свършили работата и проектът е добре систематизиран и съобразен с организацията на движението. За мен като граждан е по-важно това, което почва в момента, а те са около 20 на улици, да почне да свършат преди зимния сезон. И доколкото зависи от господин Николов като изпълнител и от нашата фирма като надзор, и ще направим това, което е възможно, това да се случи в нормален срок. Значи, както каза господин Ранев, ще гледаме по най-бързия начин да приключим с ремонтните дейности и най-малко да възпрепятстваме живеещите в района. Както винаги стиковаме нещата, така че да могат да си ползват гаражи, да си ползват имотите. Тук на дадената улица ще има подмяна на асфалтовата настилка, подмяна на бордюрите, тротуарите, както и на, мисля, че бяха една ревизионна и две точни, три шахти. Да.
както и те ще бъдат подменени. Общо взето тази отсечка ще бъде направена по проекта, който е съгласуван.